Национална мрежа за развитие беше своеобразният наш отговор на вакуума между обществото и институциите. Защото тези 10 години политическа нестабилност доведоха най-голямата жертва с институциите. Те се изпразват със съдържание, експертиза и обществото спира да им вярва. И затова ние казахме, хайде да обединим колкото можем повече неправителствени организации с различна експертиза. А те как го приеха? Имаше ли момент, в който всяка коза иска да си е, както се казва, всяка коза за крак? Ами не. Те много от тях са колкото уморени, толкова и нахъсани. И нашия фокус е много извън София, защото тук живеят много хора. София е хубав град. Но не е България. Но не е България. Аз го казвам като варненец, който също израснал в Габрово и когато тръгнеш да обикаляш из България и виждаш ни хора, които търсят критична маса. И го наричаме това синдрома на тишината или на самотата в препълнена стая. И всеки си мисли, че човека до него не чува това. Нали, е сам. И в момента, в който почваш да говориш, вие виждате ли това? И си казваш, ние мислим по един и същ начин. И много трудно да адресираш хоризонтални политики. Нали, както казахме, младежки политики. Защото трябва да говориш за образование, за предприемачество, за градска среда, за здраве, за спорт. Едно НПО само по себе си не може да го реши. И някои нашите членове Национални младежки форум, БГ Бъди активен, Пространствата на Варна. Това са организации, които работят и в различните тези среди. И ние хващаме инициативи, както беше водата септември месец и казваме, чакайте сега. Хайде да говорим за това, което се случва на национално ниво, но и в град Пловдив. Как приобщаваме реката. И сега започваме да говорим за връщането в България, ама не през индивидуални, и моята история или на някой друг, а да кажем какъв е в контекст. Затова го казвам за връщане в контекст. 5 сфери. Образование, предприемачество, здравеопазване, също така градска среда и, разбира се, справедливост.